Здравей! Ти станах шампион на България. Как чувстваш себе? Щастлив, много щастлив. Нова категория. Много добре. Какво кажеш на своите съперники, които са борили с днес с тебе? Еми, добре се бориха, но днес аз успях да отделя и ще кажа така, да има в бъдеще. Какви следваше стъпки след държавна первенство? Още много тренировки, по-силено и ще гледам да към дистанция все по-добри, по-добри, да си има дали на бъде. Джудо за тебе тежко или леко? Тежко, много тежко. Благодаря много, пожелавам успех на тебе.